Gabbana, Armani, Versace, Gucci, Fiorucci. Здравейте хора, днес ще ви покажа къде да сложите в Valve Harmor ладове. Тук, да си сложите някакви нови ладове тук. Днес ще ви покажа как става този начин. Как да сложите и как да изтриете също така. За този урок ще ни трябват Valve Harmor програмата и някакъв лад от интернет. Значи отиваме в интернет, отиваме в текстури, Maps Textures и после в Counter-Strike 1.6 и отивате в LAT Files. И тук си избирате вече някакъв LAT, отивате тук да кажем то си избирате, цъкате на Download и чакате да се свали. Можете и от други сайт, например от 17 Buddies, както и от CSBG, но от CSBG не ви препоръчвам, защото не се виждат как излезат ладовете и трябва да ги сваляте и трябва да ги гледате и губите доста време. По-добре от тези два сайта. Аз това ви препоръчвам, вие както искате. И също така тук като сваляте файла, цъкате още един път Download и така. Сега ще кажа как се сваля и от Buddies. Отивате в LAT, избирате си някакъв тук LAT, който искате, цъкате Download и сваляте. Ето, сваляхме си двата лада, отваряме ги. Така. И сега ги премества тук на десктоп. Ето, слагаме тук на десктопа. Също така, мои споти за Counter-Strike и за Dota, едни същи ладове, няма някаква голяма разлика, иначе на Dota са по-хубави ладовете, може да си ги споти за Counter-Strike 1.6 маповете. Това е сега Valve Harmor и си качвате ладовете, ето. Option, Textures, Upload. И така, ето си избираме. Цъкате приложи и ОК. Можете и да качвате повече от един лад, така, ако искате 2, 3 и така нататък. Цъкате Ctrl и цъкате с мишката. 1, 2, ето 1, 2, 3, 4, ето 4. Цъкате отвори, приложи, ОК. И ето вече сме ги качили. Има вече си ги спомням, вече е в мапинга. Ето ги ладовете, които сега използваме, където имаме. И ето и сега вече правим, започваме да си правим мапа или какво там ще правите вие. И ето, например, картата, ето така, ето, нещо от този сорт. Няма точно така да изглежда, нещо такова. Твърде много разширение, така нататък, нещо подобно. Сега отидете тук с Option, ако искате да изтриете, цъкате на това и цъкате Remove. Ако искате повече, цъкате Control и цъкате върху ладовете, които искате да изтриете. Ето и Remove. Ето това е урока, дано съм ви помогнал доста, ще се видим в следващия урок. Gabbana, Armani, Versace, Gucci, Fiorucci,